Здравейте! Аз съм Фънкас и това е втори епизод от Откраднах ти идеята. Смених името, защото първоначалното име нещо не ми харесваше, беше много дълго и така нататък. В този епизод ще бъде малко по-дълъг, защото ще показвам 3 постройки. Ето я и първата. Тардада! Това е нещо като модерна къща. Всеки път че съм с различен текстчър пак, за да може да ви заприлича къщата повече на този, който е правил първи. Ето. Така, тази къща е правена от Кералис, може би най-известният човек, който снима Майнкрафт, или поне там от първите няколко. Това съм го променил, всъщност тук няма chest room, но аз реших да го направя нещо като килер. Така. Тук той използва постоянно LED като за стъкло. И аз съм го направил точно така. Ето едната стая. Ето втората. И долу видяхте третата. Ето и нея. Така. Не мисля, че има смисъл да го обикалям по-подробно. Отгоре има тревичка. Още какво? Тук отстрани ето пак. Тук още лети. Тук вода с тръстика. Това е специално. Това е дърво. И това е тук отгоре. Как изглежда. Така. Сега това трябва да е мини купър. Ето. Виж как изглежда отпред. Отстрани. И отзад. Ето го пак отстрани. Ето го и отгоре. И построил съм го така нарочно, все едно тръгва да паркира. Тук на тротуара. Българска му работа. И това е над мини купър, някакво повече да ви показвам. Тук е използвано сняг, на други места кварц, табелки и такива неща. И това е бус 88, поне аз така съм го кръстил. Ето го. Отпред. Това е Варна София, кара. Ето така да изглежда отгоре. И сега да влезем отвътре да го разгледаме. Тук и за да си качиш. Двойни седалки. Тук е единични. И ето тук седи шофьора. Ето това още да е кормилото. Това още да е ръчката. Извинете. Това още да е ръчката, когато шофьорът има повече хора да ги пусне. Ето така. Повече хора да минат. А това е когато само един-двама да могат да скочат и да си се прибият най-спокойно. И това е всичко от този епизод. В следващия епизод може би ще ме гледат как оцелявам, но не е сигурно. И до скоро!